Здравейте, ние сме Фани и Ники, или повече познати като Motive Media. В това видео ще разгледаме закони и етични практики за отразяване на деца в медиите, като част от професионалната ни работа. Обучението е предназначено за професионални фото- и видеорепортери, за студенти, ученици и хора, които публикуват съдържание в социалните мрежи. Темата за етичното отразяване е особено значима, когато прави материали свързани с деца, а още повече, когато засяга деца от рискови групи. Например, деца от малцинствен или чужд произход, деца с увреждания, деца преживели или станали свидетели на насилие, деца в конфликт с закона или деца отглеждани в специализирани институции. Материал, разобличаващ самоличността на едно дете в рискова ситуация или представящ го по заклеймяващ начин, може да навреди на бъдещото развитие на детето и да остави траен отпечатък върху живота му. Затова, когато правим материали свързани с деца, етичното заснемане и отразяване трябва да бъде в центъра на работата на всеки снимачен екип. Ще разгледаме три елемента, които могат да помогнат на фото- и видеорепортерите в тяхната работа. Какви са законовите рамки, какви са етичните норми и ще покажа някои примери и техники за етично отразяване на деца в риск. Какво казва законът? Дете е всяко човешко същество на възраст под 18 години. Законът за закрила на детето казва, че децата подлежат на закрила при медийно отразяване, така че да не се създава опасност от увреждане на тяхното физическо, психическо, нравствено или социално развитие, като отговорност за това имат родителите или настойниците, които полагат грижи за детето. Лични данни за детето могат да бъдат разпространявани само след изрично съгласие на неговите родители или законови представители. При публикуване, използване и качване на снимки на дете в интернет, задължително се изисква да има информирано съгласие на родител или настойник. В кои случаи не се изисква съгласие за фото- и видеозаснемане? Първо, когато снимаме лица на публично място. Също така, когато снимките са част от професионалната ни работа и са от обществен интерес. Има разлика между обществен интерес и интересно за обществото. От обществен интерес са публикации, които служат за защита на гражданите, за тяхното здраве и безопасност, съдейства за предотвратяване и разкриване на тежки престъпления и предпазва обществото да не бъде въведено в заблуждение. Също така, фотографите и видеооператорите нямат нужда от съгласие за заснемане в хода на тяхната обичайна професионална дейност. Те имат право да снимат, а отговорност носи този, който публикува снимките. Какво казва етиката? Етичният кодекс на българските медии ясно заявява: няма да публикуваме информация или снимки за личния живот на деца, освен ако това не е от значителен обществен интерес. Медиите са длъжни да проявяват специална отговорност прямо децата и техните права, като не трябва да снимат и интервюират деца относно техния личен живот, без присъствието на родител или настойник, отново, освен ако това не е от обществен интерес. В случай на сексуално или друго престъпление спрямо дете, медиите нямат право да разкриват самоличността на детето, без значение дали то е жертва или свидетел. Съгласието на родител или настойник не дава непременно етичното право на медията да включи детето в материала си. Ние трябва да преценим дали материалът може да навреди на детето в бъдеще или да го накара наново да преживее отрицателни емоции, засилващи травмата. Мнението и съгласието на детето също трябва да бъдат потърсени. Фактът, че определена информация е вече качена в интернет от самото дете, от неговите родители или приятели, не трябва да служи като оправдание на медиите да дават допълнителна публичност на тази информация. Трябва да внимаваме да не отразяваме неволно или некоректно деца, присъстващи в сцени на извършване на нередни дейности, например групови хулигански прояви, групи употребяващи алкохол или наркотици. Не манипулирайте съдържанието. Снимките трябва да представят реалния контекст и факти. Техники и примери за етично заснемане на деца в риск. Изображения, които не разкриват самоличността на детето, могат да бъдат също толкова въздействащи, колкото и прякото документиране на грубата действителност. Когато правим покривни кадри, може да използваме различни техники, така че да не се виждат лицата. Далечен кадър, детайли без отличителни белези, кадри в гръб и силует, с дрехи и среда, които не могат да бъдат разпознати, по-близък кадър на силует. Когато правим интервюта, също може да прилагаме техники, така че да не се разпознава самоличността на детето. Като, например, силует,
близък кадър на ръце или други елементи без отличителни белези, кадър извън фокус или детето да бъде като глас зад кадър. При съвместна работа с репортер трябва да работим към етично отразяване и да дискутираме потенциални разминавания във вижданията. Изключение за всичко, което казахме до тук, се допуска при отразяването на войни, бедствия и други извънредни ситуации. В подобни случаи следва да се направи преценка въз основа на стойността на историята. Винаги представите децата по зачитащ достоинството им начин. Те никога не са безнадежни или просто пасивни жертви. Винаги получавайте информирано съгласие от родител или настойник. Прикривайте самоличността на всяко дете, ако за него има някакъв риск. Преди да публикувате снимка, помислете дали това е добре за детето, което сте снимали.